на инспекция по отношение на водата и чистотата й. А сега към една друга тема. България е на първо място сред държавите членки на Европейския съюз по дял на хората, които не могат да поддържат дома си адекватно топъл. Според данни на Евростат, за миналата година над 22% от хората са в тази ситуация. В същото време остава висок делът на използващите твърдо гориво за отопление. Има ли достатъчно дърва за зимата и ще стигнат ли на време до хората? На каква цена също се продават? Не е маловажен този въпрос. Димитър Иванов с всички тези отговори. Митко, здравей! Здравейте! Всъщност цената на дървата оказва се доста по-ниска от тази, която беше миналата година, поне в борсите, от които масовите клиенти пазаруват. Над 320 до 360 лева за тон. Тук в Хасково стигна миналата година цената на дървата. Тази година е 260 лева за тон. Сега обаче ще си поговорим за дървата, които хората получават на по-ниска цена, директно от горските предприятия. Директора на Югоизточното държавно предприятие, инженер Димчо Радев. Да припомним най-напред обаче, кой може да се снабди с дърва директно от вас, вместо да ги купува от търговците, от вас, разбира се, на по-ниска цена. Добро утро. Добро утро на зрителите на Нова телевизия. Ами знаете, че през 2023 година се имаше промени в член 111. Всички желаящи, които живеят на територията на съответните горски стопанства, могат да закупят дърва за огрев по определения ред в член 111 с подаване на заявление до общинската структура и оттам до кмета на съответното населено място в срок между 1 февруари и 31 март. Изготвят се списъци, които се предоставят на април месец на горски стопанства с цел проверка на хората, които живеят на територията или домакинствата, които имат право да закупят дърва за огрев. След май месец вече започват практически доставките на дърва. Разбира се, при нас реда, който ние сме създали в нашето предприятие, е малко по-различен. Ние още миналата година или предходните години в ноември месец изготвяме такива списъци с кметовите населени места, провеждат се разговори с обществеността по населените места за количество дървесина, които са необходими за населените места, за да се плануват за съответната за следващата година, т.е. за 23-та година. Планирането на дървесината за местно население, което се предоставя директно на физическите лица за покупка, е планирана през 2022 година, в края на 2022 година. Съответно, това се създават организацията, тъй като се направят протоколи с кметовите за количества и с моя заповед се определя количество дървесина, така е по закон, всеки директор на държавно предприятие по член 163. Издава заповед, с която определя лимитите на съответните на общини, населени места за количество дървесина, които физическите лица могат да добият или закупят по надлежния ред. Като казахте лимити, ще има ли хора, които може би ще останат без дърва или има за всички? Тъй като много хора могат да бъдат изтървани в списъците по причини, които работят в чужбина, връщат се зимните месеци, ние сме създали организация, нито един с индивидуално заявление на всички желаящи в горски стопанства ще им бъдат получени заявленията и ще им бъдат доставени или предоставени дърва за закупуване. Много важен въпрос обаче изникна миналата година. Много бяха оплакванията от хора за това, че дървата не им се доставят на време. Има ли тази година опасност това отново да се случи? Как върви изпълнението всъщност на доставките? Тази година изпълнението на доставките върви доста ритмично. След 31 март започнахме масово да доставяме дърва на населението. Идеята е и това, което аз съм разпоредил на директорите, тъй като октомври месец изборен месец за местната власт. Преди местните избори населението да бъде задоволено почти на 100% с дървата за огрев. Там, където нямаме практически възможността, тъй като се предоставят големи количества в определени общини, поне по част от количество, което им е по заявленията да бъде доставено, т.е. по половината от количество да бъде доставено и вече след провеждане на изборите се достави останалото количество дървесина с цел да не оставят хората без дърва. Тук обаче има един такъв политически кръг, в който бяхме влезли при едни от предишните избори, особено тук в този регион. Говореше се за търговия с вод срещу дърва. Има ли опасност да се случи нещо такова? Тоест, дърва да се доставят едва след като някой докаже за кого е гласувал. Изчистили ли сте вашите служби от подобни опасности? Що се касае за държавните стопанства, този процес е изчистен. Не може да съществува такъв проблем.
Не мога да взема отношение към общинските горски структури, тъй като там те са подвластни вече на кмета на съответната община и на общинския съвет в съответното населено място. Нека обясним всъщност каква е разликата между цените на дървата, които си купуваме директно от търговците на борсите, и тези, които можем да си купим от горските стопанства. Тя се оказва, че е доста голяма. Ами при нас цената е реално производствената ни цена като себестойност. При нас цените в момента, средната ни цена за предприятието е в рамките на около 73-4 лева с ДДС, като цената е диференцирана в зависимост от регионите, в зависимост от местоположението. Давам пример, примерно в Странджа или в Старопанието, в населените места, които са в пряко живеят и хората са в гората, там цената е около 66 лева на пространствен кубически метър с ДДС. В големите градове цената е по-висока. Нормално е, стандарта на живот е по-висок. Разходите, които хората правят, там са и по-високи. На финала на нашия разговор, важна тема от последните дни, Царево, сечта в Странджа, беше посочена като вероятна причина за това, което се случи там. Има ли реално нещо, което хората трябва да знаят? Има ли прекалено голяма сеч в Странджа? Как се контролира този процес? Ами Странджа, мога да кажа, че като капацитет предприятието ни е с 32 териториални поделения. Общия ни количество дърводобив е около 926 000 кубика за 23-та година. В Странджа се сече около 180 000 кубически метра. Това е плана за Странджа, който в момента се изпълнява средно на около 80%. Така че можем да си представим. Ще дам примери с Турция. Само съседното горско стопанство от турска страна в Странджа сече около 240 000 кубически метра дървесина. Не бих казал, че проблема е с стопанисването на горите и начина на воденето на сечите. Вярно, на много места най-вероятно и ние имаме пропуски, които така подценяваме, но климата се изменя доста. Свидетели сме самите ние от това, което е било в нашето детство и което е сега, че зими няма, няма снеговалежи. Започнахме да наблюдаваме процеси, които и стряскат света, падането на огромни количества валежи сняг в определени области, падането на огромни количества валежи в Централна Европа, което не е присъщо, както в Гърция в момента наводнението. Няма наводнението в Гърция предвидено, предизвикано от сечите, които се водят от гръцка страна. Тоест казвате, че сечта в Странджа не може да бъде причина за това, което се случи. Винаги има и причини от всички институции, които може би и ние имаме пропуски, които така в дейността си явно пропускаме, но ние сме хора, които изпълняваме наредбите и законите на закона за горите и наредбите, които наредбата за сечите, наредбата за стопанисване на горите. Така че аз не виждам причина сечта да е основна или единствената причина. Добре, благодаря ви. Така или иначе има назначени... Промяната на климата най-вероятно се отразява на всички. Така или иначе има назначени проверки и по този случай, които очакваме да излязат с резултат. Вие имаме по тази информация. Надявам се, уважаеми зрители, да е била полезна и за самите вас. А сега прекъсваме за една реклама и се връщаме обратно тук с останалите теми, които предстоят до 12.